Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Имам и добри новини. От днес нататък отново имам промокод в OZONBG, който е HEX19, така че ако желаете, може да го използвате и ще получите 10% отстъпка. А сега, приятно гледане! На здраве. На здраве. Да видиш. Турбо, зараси ме! Добре. Трябва да вземем кутията отгоре. Да видим какво е това. Да. Аз ще отида да я взема. Опаля. А, какво стана, бе? Героя ми изобщо не се хвана. Опаля, пак паднах. Абе, човек, днеска пиян ли си? Какво ми става? Да. Гледай, заклещих си главата, бей. Ох. Хвърли кутията, крадец! Бам! Давай да скочиш горе. Опаля. Абе, колко сме нагли обаче и двамата. Тук може просто да се качиш горе. Добре. Не, крадец! Заклещи ме! Измъкнах се. Въй! Само какво ни предстои, ако знаете. Тук мале, мале. Тези предполагам падат или нещо подобно, не знам. Защо са с червено? Падат ли? Опа! Или двамата наведнъж. Да, така ще ви е трудно. Не! Добре, тук има асансьорче. Ела тука! Мали! Е, аз го фелнах, брат. Така, трябва да скача за туи! Готово! Доста яко ниво. Сега да, за това да, тук. Уху! Айде надолу. Хора, това може да замести Happy Wheels. Нивата са горе-долу идентични. Сега мръсна газ напред. Хайде, скачай! Опала! Добре. Направих сейв, внимавайте да не паднете, защото ще ви телепортне. Добре. Хайде сега насам. Аз ще изчакам. Не бе, защо се хвана така? Гад мръсна. О-оу. О-оу. Тук ще минем ли? Добре. Да. Минаваме. Пустиме сега. Крадец. Я да видим дали ще го... Човек, как го отнесе? Добре. Давай. Не, паднах. Айде, крадец, гледаме те как ще отлетиш. Не! Сериозно ли? Отново! Турбо! Чакай! Не! Мина го първото. Браво, бе! Ти си герой, крадец! Не! Браво! Второто е много бързо. Така, давай, герой! Давай! Не! Второто трябва да го миниш. Е много бързо, да знаеш. Така! Човек, това му бързо. Оооо! Това се хвана! Човек, това е като веселителен парк! Майко мила! Всичко е под контрол! Овладяваме ситуацията! А, чакай, това защо? Човек, това моментално тръгна към нас! Ужас! Другото, нали? Да, сигурно. Така... Засилва се. Оп. Жив съм. Това спря в един момент. Така, да. Има моменти, където спират. Айде! Аз го направих! Ще ви изчакам тук и няма да вземам чекпоинта. Леко, бе! Обърза ти гърба, човек! Изчакай! Пате, ти малумно създание такова! Айде, Нина, тука. Опаля. Как паднах, бе? Крадец! Чакай да те хванем! Стой, дай си дупенцето. Така, айде. Турбо! Аз бягам от там. Готово. Мен в това не ме... сега трябва да се изстрелваме. Аз искам да съм вътре, Изчакай. Не бе! Ще го изхвърлите! Маймуни такива ще падне, не! Крадец! Стой! Турбо, качи се! Турбо! Сбогом! Абе, къде ми стреляме? Ти ме хвърли в буклука, човек!
Ето така. Така, готов ли си? Така, давай. Уууу! Човек! Кацах на дървото! Кацах на дървото, бей! Мали, кой изхвърча? Мале, накриво ли падна? Тук ли си? Да. Айде бе, човек, дойде магла! Да те виждам! Ето го! Ето го! Лети! Падна! Опаля! Мали! Това ще боли. Добре. По средата има пак такова едно, което е Jump. За секунда. Хайде, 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 хайде. Падна ли турбо? Да, да. Оп, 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 оп. Айде, ей, направих го! Алелуя! Това тук е изи. Опаля, мале, не виждам. Добре, качих се, давай към с първи. Пуснал съм те споко. Добре, малко съм над теб. Айде! Нещо не съм се хванал като хората. Ууу, трябва да целим мишените, това ще бъде яко. Стой бе, крадец, твърде много го нави. Май сега ще го прескочи, я да видим. Оцелих педата ми ще направо! Сега беше точно, да. Да, трябва да го дъпнем на тази страна. Да, знам. Чакай. Ето така, леко, леко, леко. Ей така е достатъчно, ей така е достатъчно. Мисля, че ъгълът е идеален. Да, трябва да го цели. Навивай! Ох, чай, че ми нави главата. Давай, слагай турбо. Люля, машината, машината, машината! Стой, ще изпадне. Така, айде. Айде. Изстрел! И... Падение. Оцелихме я! Браво! Добре. Остана само още една. Трябва да дъпнем. Това колело. Оп, достатъчно, достатъчно! Не, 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 не! Машината пада! Дай да дъпнем. Оп, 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 оп. Малко спомен трябва да ляво. Тъй е добре, тъй е добре. Така. Айде, давай. Готови за финален изстрел. Удри! Бум! Айде, бе! Айде! Пуска се мощчето. Супер! Опала! Какво ли предстои? Я да видим сега. А що не обиколиме да погледнем или трябва тук да минеме? Не, не, па влизме. Ууу, има някакво колело. А, завършиме го. И поздравления! Това беше края. Така, започваме ли с този пъзел? Я да видим. Предполагам си е обикновено ниво. Не е обикновено ниво! Ами сега на къде? Давай ти си. Аз. Не. Аз съм. Крадете сега. Давай, крадец, избирай си. Аз това съм. Късметлия. Добре. Мерси. Чакай! Не! Паднах! Опа. Човек. Така. Предполагам сега е надясно. Не! Защо не е надясно? Опаля. Опаля. Абе, как? Как? Ти двамата. Сериозно ли, ама той двете липсват? Да, да. Ми, трубо падна точно накрая. Решението е да скочиш. Окей. Това пред нас не е. Ай, стига, бе, последното. Някой направи сейф обаче. Аз, yes. Как го направи като падна? Не знам, бях близко до земята. Не, трябва да я отнесем дуръчка номер едно. Ето тук. Да не качива горе. Така, чакай първо ръчката трябва да дръпна. Секунда. Не. Давай, се няма не. Мишото е ръчка. Какво активирах с нея? Нищо. Някой я вдигна. Добре, да е. Каква друга кутия, бе? О, да! Ето. Още една кутия. Като просто я вземи горе, те са леки кутии. Вземи я долу и я... Пусни, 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 да, да, пусни. Така, айде. Айде бе, кутия, вдигни се. Човек моя, не, яо. А, готово, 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 готово. Стой, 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 стой. Бутър ми, бутър ми. Така. Слизам. Оп, готово. Страхотно. Мисля, че ще успея да се кача върху нея и да дръпна ръчката сега. Стой, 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 не, не. Не бе. Не става. Давай, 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 давай. Добре. Бутай, бутай. Така. Готово, горе. Сега се, и сега, сега качваш тази. И се качвам на...
другата. И ще падне още една кутия, предполагам. Хайде бе, хванах се. Прав си. Падна ли не. Друга? Готово, падна. Не, не. Защо трябва? Къде ще падна? Аха, окей. Мале, и така да сложим... 4 ръчки имаме, вой. Сега трябва да сложим 3 кутии тук. Mm-hmm. Не, тази ще дойде тук. Абе, тази ще дойде тук, оставя там. Васей, аз през това време ще сваля тая кутия. Не бе, не я сваляй, не я сваляй. А, да не я свалям директно, я дръпнем. Окей, добре, разбрах. Да, да. Ето така. Крадец, помогли! Стой, дърпай. Чакай. Давай. Още мъничко. Оп. Паднах аз. Пусни. Давай, трябва да мина от тази страна. Ще падне! Турбо, давай, турбо, ти си! Няма да стигне това. Секунда. Я да видя. Аз ще успя да го направя обаче. Готово. Ето така. Добре. Кутия номер 3. Всъщност това беше ръчка номер 3, а кутия номер 4. Да. Тука стана пренаселено с кутии. Ох, аз съм тука сандвич. Така, едната е тука. Аз ще се кача да поема тази от там. Окей. Ето. Скачам без поп. Качи се. Стой, ето. И сега някой... Давай. Айде бе, герой, давай. Супер. Мисля, че успях да се справя. Но... Ще ни трябва още една кутия тук. Трябва. Да. Аз Майя вдигнах сам, да. Падам, оставих ти кутията и паднах. Давай, турбо, давай. Готово. Добре. Чай, ще се опитам да ти я блъсна напред леко. Не, човек, какво направи? Крадец, дръпни леко, крадец. Турбо! Мале! Скочих върху другата. Чакай, знаеш какво? Мисля, че ще успея да се справя и само с една. Чакай, оправяме. Арабе, герой! Раздвижи си малко. Тия... Така, добре, хвана кутията. Айде. Аз съм ме хващал много в края. Айде бе. Добре! Сериозно ли така заседнах? Чакай, ще дръпна долната. Чакай. Ето. Мисля, че стана работата. Ух! И! Не! За какво направи, човек? Не мога! Добре, дай ще се опитам да придържам. Да, ето. Дръпнах. Дръпна ли я? Падна ли? Да, падна, окей, добре. Да. Дайте да пускаме да всички зем. Абате сега, аз съм чойтах. Еми аз го направих, обаче се обърнаха. Но боже... Така. Слагам тази тук. Трябва да свалиме тази кутия. Да. Ама защо никой не я свали? Или защо... Добре, аз ще се погрижа за това. Ето така, готово, взех си я. Опада. Поставям тук. Айде бе, мини бе, кутия, гадна. Ах, че си! Поставям те, ето така. Въй, гледайте как застара като някакъв кристал! Не падай, защо? И тази последната, която взехме. Хайде. Ето... Пуск. Бум! И това се отключи май. Не се отключило. Не се отключило. Последната. Не се отключило, последното не е застанало там. Айде. И трябва да активирам катинара. Как се активира катинара? Ето така. Айде, махай се. Ми не иска да се махне. Нещо не сме направили. Ей, чакай нещо! Ууу, ключ! Ключа. Аз ще го взема. Съкровището е мое! Не, аз го взех. И тримата! Не, всъщност и двамата, давай. Штрак, готово. И най-после. Аз този ключ не го пускам обаче. Крадец, давай, набирай се. Набирай се. Сниме. Крадец, давай. Давай. Сми на газа. Не го пускаш обаче, има невидима стена, която го придържа. Айде. Той ключ не ме пуска. Опа. Давай, това е лесно. Аз съм. Не, турбо, не чой, твой! Крадец, защо ме хвана, бе? Пусти ме! Без искам. Опа, да. Айде, аз сам.
Така, и да ви правя ли сейф или да ви изчакам? Не, не, не. Чакай. То са две кутийки. Добре, готови сме. Опаля. Трябва да разберем кода, като предполагам ще бъде скрит вътре в пещерата, затова нека си взема тази факла. Хайде! Племе мое! Елате с мен! Ще се сгориш, бе. Чакай, чакай, идвам с тебе. Няма да се сгоря, спокойно. Аз съм надясно. Така. Съм наляво. Факлата ми изгасна, но все още светя. Добре, пак се подпали. What? Я гледай нещо по стените. Няма абсолютно нищо. А, ето, ето, ето! Има едно! Има едно! Къде? Така, по стените. Къде го видя? Е, там къде са сянката. Три. Виждам три. И май само това е. Едно, три. Едно, три. Осем. А преди това има ли нещо друго? Чакай. Аз тук не видях. 7, 1, 3, 8. Айде. 7, 1, 3, 8. Доста яко е направено. Да, да, супер. Готино. 7. Също май трябва да светнат. Май трябва да светнат, да, трябва да светнат. Изключете всичко. 7. И 1. Ооо! Ето го ключа. Найс. Аз го вземам сега обаче. Пусти се, ключ. Ебе, не ми да го вдигна, много съм слаб. Да, аз съм имал нескоя. Не поставя, един ключ не мога вдигнем. Добре. Как го съмъкна само? Давай, давай, така искам да го активирате и така. Давай, давай. Газ. Ооо, браво. Не. Крадец ти повече не си нужен. Ти беше нашият ключ. Не. Той няма да може да скочи. Опана. Добре, Това обок ли? О, не! Отново нещо с кутии, човек! Гади ми се вече! Ето ги там кутийките, просто трябва ги занесе. Да. Обаче горе, виж, има една кутийка, която трябва да падне. Виждаш той ли? Той сега вземам това. Какво? А не, те просто падат. А, защо изчезна? Ако докоснат, ако... Ако докоснат какво? Ако докоснат маглата, изчезват. Така ли? Да се ай... Добре. Така. Добре. Качих се. Насам няма мъгла. Оле, геройчето ми колко е бавничко само. Опаля. Поставих го. И още две кашончета ми трябват. Крадец, давай ти си. Крадец! Замина си. Ще те пазя гърба. Давай, давай, давай! И точно накрая. Трябваше да минеш от другата страна и да ти подаде на тията. Това е добра идея. Чакай. Така. Наляво! Първи провал. Ми човек от кутията не виждам. Давай, тупо, давай. Ето така. Как си мръдка кръченцата? Давай! Давай! Газ! Оп, тук е. Страхотно. Айде. Тази доставка е направена. И остана една последна. Стой да застана по средата. Стой! Възкръснах! Така, така. Оп. Аз го направих. Добре, трупо ти си. Човек. Оп. Оп! Нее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 ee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 
Къде го? Като някоя пиарица, човек! Не, човек, къгъл е много кофти. Отвратителен е. Стой, аз ще се опитам да го направя. Оставете на мен, гледайте сега как се прави по божествен начин. Готови ли сте? Божествен начин? Така, от първия път. От първия път. От първия път човек го правя, гледай са. Падаш, падаш, падаш. Найс бе. Направи го, аз ви казах. Така. Айде, готови сме, стои. Най-трудното мина. Айде. Това не си А това тук значи е било напълно излишно. Пусни ми ключа, бе, гад мръсна.
Ето, ето. Аз ще го взема, аз ще го взема. Откаднах го! Хайде, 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 хайде. Не сте яли Несквик. Готово, отучих го. Айде сега натам. Апаля, апаля. Чакай ме, аз съм сиорчето. Направих някакъв сейф и паднах. Сейф, да, да. Ооо, краката ми. Ааа, героя ми умря! Крадец, идвам! Аз се хвърлих. Как го прецаках, човек? Оп, айде, хванах се. Така. Оп, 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 оп. Айде! Направих го. Не съм направил сейф обаче и ще ви изчакам. Ще ви чакаш. Добре, правим сейфа за турбо. Готово. Тук, тази кутия трябва да мине през червеното. Опаля. И сега трябва да бъде поставена. Не, ей тук, ей тук, ей тук. Е там. Така, поставям. Тук ще падне една кутия. Зелена. Сега зелената. Айде ще се редуваме. Сега крадеца ще я мъкне. Пък после някой друг. Какво направи, човек? А, зелен ключ. Чупи играта. Окей. Човек, някой щупи ниво, по смисъл, това трябваше да го минем до края. Обаче целият пот се щупи. Окей. Турбо, настигам те. Турбо, настигам те. С бясна скорост. Ти човек, си го тоя бъди хоп е нереален. Гей, как се засилих и да минах. Турбо, краката ли ми душиш? Не, не, не! Турбо! Ще те убия, ще те убия. Гледай къде ни върна! Добре, мерси, че донеси ключа, сега дай аз да отключа. А, така. Искаш ли нещо друго да отключа с него? Стой. Стой. Ти го боцна отзад. Оп. А, така. Леле майко, леле майко, набучих му го. Не, не, не. Базиках се, не исках аз да го отключвам. Искам и тримата да хванем. Давайте. Турбо, хвани оттам. Аз съм тук. Добре. Абе. Чакай. А, добре, и така става, и така става, давай. Айде, мушкаме го! Уху! И сега... Ай, сега го загазваме. Мисля, че всички трябва гордо да се хвърли. Браво. Спъна сте направо участък, чудесно. Абсолютно. Това беше от нивото. Мале, мале, това с кутиите направо ни побърка. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!